Здравейте хора! Аз съм PhoneGamer BG и днес ще играя на Майнкрафт. Да виждате, тук вече съм Secret на World, Star World. Не знам къде се намирам. Някакъв остров съм. Като знаете, аз имам... Тоест не знаете, но вече знаете, че аз имам премиум. Да. Аз имам премиум. И... Ето как изглежда. Отзад, напред. И да. Така. Намалям сенситивито. Button size е окей. Берейте е окей. Всичко е окей. В момента абсолютно всичко е окей. Жалко те, че снимам на тази на телефон. Понеже ми е доста удобно в момента да снимам на Minecraft на телефон. Но, както и да ще си направя някъде къща. По-напред може да го превърна в survival. Овцо. Овца, да, точно. Това е точно овца. Да знаете, хора, ще копам извън епизодите, понеже... Просто надали ще ви интересно ме гледате как копам. Надявам се да чувате и мен и звука на играта. Мри, гадна кокошка. Това сенситивите от тази игра, бе. На 0 да намалям. Пак си е бързо. Както и да. Там горе ще ми е къщата, определено. Извинете, все още съм болен. Съм играл Майнкрафт за телефона доста време, преди имахме един сервер, в който всички бяхме в дъма. Разбирате ли, бяхме се запали. Толкова много се бяхме запалили по тази игра. Всички от моята клас, че... Да. Право... Буквално се бяхме запалили толкова много, че... Мани базика. Чихме се. Интересно. И преди бях на това место. Две овци. Уникално вече има ли го. Няма да се притеснявам. Варето убива тъпа овца. Съжалявам, че и на бомби, и на Clash of Clans. Съжалявам, че и на бомби, и на Clash of Clans. Кофта лак. Хора, чакайте, че ми заглъхна. Лак. Това не знам, хора, от какво ми лагва.
принцип Майнкрафт ме върви в 500 FPS, но от нещо ми лагва. Може би защото нямам си никаква идея. Що само тия блокове? Защо? Така. Сега нека набързо си направя. Така, да се разпим. Една камена брадва. Ота съм зитивити направо ме дразни супер много. Какво? Извинявам се за кашлянето, но то ви казвам за 500 път, че съм болен и защо не ми е комфортно в момента да заснемам клипове. Но, да. Тим за дърво, това обикновено не би трябваше. Are you ready? Както можете да видите, аз съм на LG. Чувството ми лагва, LG-то ми изобщо не е слабо. Добре, имаме 46 дърва. Мисля, че ще стигаме. Така. Сега. О, да. Един блокче. Уникам. Значи ще удължиме къща с един блок и ще отдебелиме с един блок. Защото няма зомбита. Може защото заспах. Да не се мислите, че съм много. Значи на компютъра съм доста по-добър. Но разликата от тук до компютъра и в FPS и в заснемането на епизоди е много голяма. Нека да оградя. Така да направя стените. То по някое време може и някой мой приятел да се включи така в този survival, да го направя сервер. Баба! Се не знае. Така. Печка. Прасния тук и отивам на някъде да взимам дрова. Защо няма зомбита? Вот защо. Ще го карам на зи, понеже не съм играл супер много време Майнкрафт на телефон. Почна да огладнявам, не е хубаво. Изобщо не е хубаво. Надявам се някъде да има нещо за храна, пасета, крави. Но няма търся, защото след малко ще спирам.
епизодите ще са от порядък на, не знам, 10-20 минути. До момента горе до 20 минути са минали. 20 минути, другото не. 10 минути горе до са минали. Добре, имам 43 дърво. Сега да го преработя това. Чайте поне да го посъда това дърво. Маля как гладнявам мощно. Няма да ям сурова. Ще изям. Съжалявам, но такъв ми е късметът. Направи ли се, бе? Си не знае. Ще направя един двоен чест. Тук и е така за украс. И разбира се, в двойния чест ще има абсолютно всякакви покути. И не само покути, но и полезни неща. В мен няма да нося дърво, понеже ако рипа, става уникално. Сега си чудя какво да правя, ще почна да мина. Сиц, уникално. Как лагват блоковете. Казах, че ще копам извън епизодите и ще върша повечето неща извън епизодите, но... Добре, ще помисли кирката. Значи така... Ще си правя една кирка и един киркиджос. Мисля да привършвам епизода. Чето само видя колко минути съм снимал. 13 минути. Това е хубаво. Така. Да, хора. Това ще от моят епизод. Надявам се ви е харесал. Ако е така, харесайте, абонирайте се, коментирайте и чао!